движение, което прекарах, защото има хора, които прекараха с мен това нещо. Благодаря ви, че се отзовахте и всички с такова вълнение, като ви пуснах поканата и всеки там сме, там сме, там сме. Това много ме зарадва и стопли сърцето ми, което много благодаря за това. Благодаря, че ни уважихте. Ами бъдете живи и здрави, Господ да ви благославя. Да, поканим доктора. Доктори. Ами. Ела тук си. Искам да ви пригърна и да направите една снимка. Ами, както те казаха, че са много радостни, така и ние с Танчето и ние сме много радостни. Тя стои така отстрани, но... Наистина много неща може да кажат, но понякога думите не достигат да покажат това, което чувстваме в сърцата си. И искаме наистина днескашния ден да бъде благословен както за малкия Сами, за семейството и за всички нас. И се радваме, че можем да споделим радостта с семейството на Манчо и на Сеси. И ние се чувстваме с голяма привилегия, че сме поканени на това празненство. Защото не всички са поканени. Ние сме поканени тук на това място и се отзовахме на поканата и сме тук на това празненство. И вчера така, като разсъждавах върху Словото Божие, дойдеха в мен така няколко стиха, свързани с дечицата. И на първо място стиха от Матея 19 глава, от 13 стих се казва така: тогава доведоха при него дечица, за да възложи ръце на тях и да се помоли, а учениците ги смъмнаха. Обаче следващия стих се казва така: а Исус рече: оставете дечицата и не ги възпирайте да дойдат при мене, защото на такива е небесното царство. Амин. Така че ние днескашния ден сме се събрали и поводът е една годинка на Сами. И ние казваме, че няма да възпираме децата да дойдат при Господа. И нормално е, когато преди една година се роди, първото място, където го заведаха, беше в църква и за благословение. Така че ние изпълняваме Словото Божие. Оставете децата, защото на тях е Божието царство. В Матея се казва Небесното царство. И на друго място се казва: ако не се обърнете и не станете като децата, няма да влезете в Божието царство. Много е важно това нещо и нека да се замислим всички като големи, като родители, че Бог иска да бъдем като децата, не злобливи, изпълнени с такова чувство, че след като този човек е голям, значи аз мога да разчитам на него. И Манчо и Сисън бяха ми споделили, в началото при всеки е отивал. Вижда голям човек, значи мога да разчитам на него и сам отива. Обаче като порасна малка, стана 6 месеца, стана една годинка, почва да подбира. Аз на това мога ли да разчитам? Не мога ли да разчитам? Трябва да има малък контакт и тогава отива при него. Така и ние, нека да бъдем наистина такива родители и такива възпитатели, че малките деца да имат наистина доверие в нас. И нека се обърнем в духовната сфера. Когато дойдат новоповярвали хора в църква, нека да разберат, че могат да разчитат на нас по-големите. Амин. Нека с делата си да показваме, че тези деца могат да бъдат нахранени, могат да бъдат напоени, могат да бъдат обути, да им се смени памперса и всичко да бъде наред. И те, когато не видят, да дойдат и кажат: имам нужда от това и това, да споделят всичко това, което е в сърцето му. Така че радвам се за Сами, радвам се и за семейството, радвам се и за всички вас, които сме тук на това място. И аз знам, че Бог ще ни благослови и ни е благословил в небесни места. И завършвайки, пак ще цитирам този стих: ако не станете като децата, няма да влезете в Божието царство. Амин. Нека Бог да ни благослови. Голям дар, според мен, в живота ни тук на земята, от това да имаш семейство и да имаш поколение, защото поколението е това, което остава.
поколението е това, което ще подражава на родителите. Бог ни е дал благословението и за ръката да възпитаваме децата си в Божия път. И те са едно огромно благословение. И се казва, че родът на праведния до 1000 поколения ще бъде благословен. Амин. Така че, нека това да бъде пожеланието за този дом, за това прекрасно семейство. Аз никога няма да забравя, когато и предния път го казах, когато се роди сами, но и сега пак ще го кажа. Няма да забравя, когато видях притеснението, объркаността на Сиси, когато разбра, че е бременна и беше толкова объркана и притеснена. Обаче всички я подкрепихме и насърчихме, че това е нещо прекрасно, което Бог е решил за тяхния дом. Защо на тези години Той знае, защото Той има план за тях, Той има план за целия дом и всъщност децата са едно огромно благословение за целия дом. И после как всичко това се превърна в една голяма усмивка и радост. И аз да ви кажа, до сега не съм виждала толкова обичано дете. В смисъл, всички деца са обичани, обаче то от ръце на ръце, от ръце на ръце, от ръце. Викам, не знам качи ли някои други деца по-така правят разлика. Обаче това дете от малко ли свикна какво още от бебенци и от ръка на ръка, от ръка на ръка, толкова много го обичат всички сами. И Бог да благослови целият дом и всички гости, които присъстват тук и само с Бога напред. Амин. Думата на приятел. Така че по принцип не излизам да говоря, да правя такива неща, но не, че не искам да благословя някого, не, че не искам да кажа нещо, напротив, просто така сме учени да дадем възможността на по-големите, на тези, които са в църквата, тези, които предстоят и водят нещата. Така че ще си позволя само 5 минути да ме претърпите, тъй като първите хора, които се запознах, когато дойдох в Мюнхен, християни, да кажа, това е едни от хората, това е Манчо и Силвия. И с тяхните деца станахме много близки, заедно с нашето семейство и ги приехме наистина много. Ние сме едно, как да го кажа, не само приятелско семейство, а повече от приятелско семейство, мога да го кажа братско семейство. И много държим на тях и това, което се случва с тях е чудо. Защо е чудо? Малко ще си позволя да говоря от Библията. Сещате си историята за Мойсей, когато трябваше да се роди. Когато той трябваше да се роди, имаше такъв заповед, такъв указ от фараона, всички деца, които са до 3 годишна възраст, да бъдат убити, умъртвени и така нататък. Обаче се оказва, че едно левитско семейство прави нещо невъзможно, нещо по-силно от себе си. Не знам дали хващате това, което ще ви говоря, ще ме разберете. Това семейство решава и казва, ще скрием това дете за 3 седмици, колкото може, само да не го убият. След това разбирам от Библията, че те успяха 3 месеца да го скрият, но не успяха повече. Какво направиха? Взеха детето, служиха го в хорницата, знаете историята, няма да продължавам натам. Срещна го след това фараоновата дъщеря, но какво се оказва? Оказваше много силно нещо, което се изисква от семейството. И това семейство беше готов да рискува живота си, за да опази едно дете. Сега искам да вземем тази история да прехвърлим към тях, защото на тая възраст да имаш такива деца, да имаш, това е една смелост, това е една сила, това е нещо, което не всеки е готов да го направи. Примерно можехме да направим нещо такова, какво толкова, никой не знае, че си бременна, никой нямаше да разбере за това, и какво, ни ял, ни пил, ни лук мирисал, нали? Както се казва историята. Обаче се изисква смелост и те казаха, не, ние ще устоим на това, защото Бог ни е дарил нещо и ще вземем срама върху себе си, не ни интересува за нищо и ще направим това, което е нужно. И вижте, какво се случва с Мойсей? Един пророк, един велик водач, който излиза, който води едни от Това може да говорим в Библията, той е най-големия водач, нали? Не говорим за Исус, говорим за Мойсей, който е водил 3 милиона души църква. Така че ние не знаеме какво Самуил ще стане от него, но знаеме, че Бог има велик план с него, велика съдба с него, защото родителите са решили и са казали да на Бог и ще направим това, което трябва, за да може нашето дете има Бог план с него. Така че
Бог да ви благослови изобилно за това, което сте направили и вярваме, че това, което правите, това, което стувате в момента се изисква много смелост, много сила, но заради това ще получите много жетва. Вярвайте, защото Бог е велик. Бъдете благословени, обичам ви много. Така че, благодаря. Това е. Аз ще поканим Пастор Пастор Слави. Ти го познавате, Пастор Слави. Бяхме заедно и пак продължаваме да вървим заедно по различни пътища, но към една цел. Така че, Пастори, обичаме те тебе и семейството ти, макар че не сме заедно, ние пак обичаме и сме така свързани с вас. Нека да станем. Господи, ние ти благодарим за Твоите велики милости и за Твоите благости. Ние ти благодарим за това прекрасно събрание. Събрание, където имаме тази уникална възможност да се срещнем един с друг. Но най-вече знам, че всеки един от нас се радва на срещата, която е тук, Господи. Но най-вече ние се радваме, че имаме Теб в нашия живот. Затова, че аз те моля ти да благословиш това мероприятие и това мероприятие да потече, както се види угодно на Теб. Но искаме Твоето присъствие, искаме Твоята сила, искаме Твоята слава, искаме да се радваме в Тебе, защото там е нашата сила. В радостта на Господа е нашата сила. Така че благодарим Ти за всеки един стоящ тук, Господ мой, Бог мой, знаеш кой какво се нуждае. Благослови нашите семейства. Благослови всяко едно дете. Децата ни имат нужда, децата ни имат подкрепа, имат нужда от подкрепа от Тебе, Господи. Ние не можем да бъдем постоянно с тях, но Ти можеш, Господи. Къде може да избяга човек? Абсолютно никъде. Ти си абсолютно навсякъде. И дадената ми власт благославям всеки един от тук. Благославям с помазанието и с силата на Божия Святи Дух. Амин. Сами. Да не заспал. Самуил, нещо, което мога да кажа на Сами е... Може да седи. Нещо, което мога да кажа на Сами, най-доброто нещо, което мога да кажа на Сами, да се научи да чува Божия глас. И следващото важно нещо, което мога да кажа на Сами, е да изпълнява онова, което чува. Понеже Самуил чу гласа, който Бог беше извикал към него и той помисли, че не идва. Но не е бил оня, Всевишния. Или му каза, слушай, Бог, следващия път, когато чуеш, кажи, ето ме. И аз казвам на Господа, Бог да даде сърце, такова подобаващо, което да търси Господа. Уши, които да чуват Господа. Очи, които да виждат Господа. Уста, която непрестанно да изповядва името и Словото на Господа. И крака, защото Господи казва, блажени са и благословени са краката на тези, които благовестват. И ние благославяме детето ти да расте в силата, да достигне ръстът и мярата на Всевишния. Силата и помазанието на Святия Дух да бликат в него и да се освобождава силата чрез него. На родителите какво може да кажете? Едно дете ще вземе пример от майка си и от баща си. А вие, родители, наставлявате в правилния път децата си, защото нашите деца в един голям процент са зависими от нас. Ти какво ще посееш в това дете? Много е важно даден човек какво ще посее на детето си. Ако посееш лош корен, ще поженеш лош корен. Ако посееш добро, вярвам, че това дете принадлежи на промяната. Благославям за всички, обичам ви и няма да продължа. Тук има 4 Сара беше на 90 години, Авраам беше на 100 години, това, което е дошло. Боже благословение. Когато той отваря, никой не може да затваря. И когато той затваря, никой не може да отваря. А сега, Не, 3 са. поканим благодата, по-веселата част, през вечера Йордан. Много ми харесва да му казвам Йордан.
Те не се валя. Вижте го как се е барна. Младеж. Не там до чего младеж. Браво, браво! Тук има само прилиска. Той обича много пържоли. Той се намори и за храната. Ако пастора разреши. Така, аз искам да благодаря на Господа наистина. Това чудесно предателно тържествуваше малкия сами на събра. В дните живеем и се разминаваме, се виждаме, но когато се събираме и ставаме едно сплотено семейство, едно от нещата, което е най-важното, да сме сплотено семейство. И при малко, как каза брат ми Манчо, различни пътища нямаме, един път имаме и всички сме в този път. Знам, че с различни виждания, но Бог е един. Духът казва, дава различно, духът е един, така че всички ние заедно служим на един Бог. И аз благодаря на това семейство, на брата и Манчо, на сестра ми Сиси. С тях се познаваме от руското служение и оттам, както се запознахме, продължаваме да си държим връзка. И наистина благодаря на Бога за това чудесно, прекрасно семейство. И Божия воля. Може да се струдим, може да бъдем и по-близки. Но това е Божия воля. Така че аз искам да кажа за това, което е повода. Повода е добър, повода е хубав, повода е красив. Нека да има такива прекрасни поводи, да се събираме и да се радваме. Децата са благословени за нас. За да получиш това дете ти е дадено, защото си получил благоволението на Господа. И това дете е сила на старостта. Защо? Ами защото не, сила на старостта ти говоря не е за старостта, но сила на старостта ти, защото на тази възраст малко хора правят деца. Така че Яков имаше и той деца, който казва, че това е сила на старостта ми. Така че това е силата ти. И аз благославям тази сила, която Бог ти я даде да я пипаш. Нека да бъде благословен и чрез него да видиш чадата му и да видиш славата на Господа изляна върху него и върху цялото семейство, върху всичките деца и цялото домочадие да бъде водено от духът и да бъдат служители в Господната нива. И което искам да те насърча, не спирай до тук. Това е само началото, не е за лица, не е за лица, не е за лица. Това е нищо, не спирай до тук да служиш на Господа, продължавай и наставлявай децата си правилно. Защо? Защото това е вашата отговорност да съветвате децата си, защото децата са като един бял лист, каквото напишеш върху тях, те това ще жънят. Така че благославям, радвайте се на това, което имате и ще се радвате за внуци. Така че благославям, бъдете благословени. Да се изправим тогава, че усещам вече някои хора поплатяха. Господи, ние тук пак заставаме пред Тебе и Ти благодарим за този прекрасен и хубав ден, който ни го подари. Боже, благодаря Ти, че наистина вложи в сърцата ни желание да дойдем тук на това място. Защото ако бяхме дошли без желание, някои нямаше и да дойдат. И когато получихме тази покана, ние с радост откликнахме и дойдохме на това събрание. И нормално е, когато има сбирка, да има и храна и пиене. Но Господи, ние като християни не се събираме само за ядене и пиене. Ние искаме на първо място да отделим време за Тебе, да Ти благодарим, че наистина Ти си благоволил в това събрание, че си ни дал здраве, сили и живот да можем да бъдем тук на това място. Ти си благословил труда на ръцете на тези хора, които са приготвили тази храна. И сега Те моля наистина, като библейски принцип, за всичко да благодарим. Благодарим и Ти и за храната. Благодарим и Ти наистина за всичко, което се преднася тук пред нас. И ние благославяме в името на Отца и Сина Святия Дух. И ние очистваме всяка една храна, защото така казва Словото Божие, когато се събираха, Исус изчисти ястията. Боже, помогни сега тази сутрин, с тази световен час, с вяра да изчистим всяко едно ястие и да го приемем с благодарност, защото това е дар от Тебе. Слава да бъде на Твоето име. И аз знам, че когато
сме събрани в Твоето име, всичко ще бъде за благословение. Както от духовната храна, така и плътската храна, защото ние до тук на тази земя се нуждаем и от храна, с която наистина нашите тела да бъдат нахранени. Слава да бъде на Твоето име и аз знам, че времето прекарано тук няма да бъде на празно, но ще общуваме, ще се радваме и най-вече ще благодарим, че Ти наистина си ни благословил. Слава, вечна слава на Тебе, Боже! Халилуя! Амин, Боже! Може да започнем да ядем. Някои, ако са почнали, вече може да продължат. Искам да кажа нещо още много важно. Искам да благодаря на моите деца, на Дара, на Мирела, на Жорко, които помогнаха за реализирането на този празник. Благодаря ви, мама. Сега, когато има време, сега го казвам до Пентико, може да напишете пожелания насам. Има снимка на съответния човек или на самото семейство, да си открие снимката и да може да му напише пожелание, който има желание на мъж. Само ако ми дам май нямаме. Много е красива. Дали беше на Тангра? Не. Не знам кой беше българския състав, но това е една много хубава песен, която аз много обичам и сега ще ви я изпея. Така е, брат, така е. Имам въпрос. Защо няма микрофон Хер Манчо? Защото знаем, че ще дориш, а пък ти си гръмогласен, така че давай! Абе, стигна говорите, бе.
унази любов, без която никак не може. Не е лесно, не е лесно от дома да се връщаш бездомен. Спите варда, бято морени, тротуарите пусти, под ръка свървя отредилата зима и събира своите чувства и все по-далече и все по-назад стъпки остават след мене и от просяк поведе и от крал помога. Аз вървя и раздавам надежда и събирам раздава, дори не броя своите срещи с кръвта милиони. Аз вървя за търся любовта, без която не може, без която не може. Само ще ви кажа, че Манчо е първият човек, който познавам от Мюнхен. Нали, съжалявам. Това е преди повече от 10 години. Бяхме малки и аз бях на служба тук. Този човек само ме видя и вика: тази вечер ще спиш у нас. Обаче нали го знаете, такъв един: тази вечер ще спиш у нас. И аз: да, добре. И отивам от тех и не смеят. Той спокойно, бе, как спокойно? Не. Чакай, той и това истори. Така че много се радвам, че познавам всички вас. Господ е добър към нас и нали се сещате, че музикантите винаги са гладни. Сега ще седна да ям. Браво! Не, ба, после се каже, нищо не направи, а тук ми яде. Заслужи порцията. Да. Изкара си порцията. Не забравяйте, само това е начало. Ще вика, няма да ме покана. Ама наистина е Всички!
сватка. Слънча! Или що сте хубави, бе! Или що сте хубави, бе! Така, Бачорек! Бачорек! Айде, малко! Внимание! Малко, внимание! Сега, Истински дядко, вик. сега пастора ще извърши за ключ, за който е поканен. Ами, ние се радвахме на присъствието на всички гости, обаче да не забравим за какво се събрали. Събрахме се за малкия Сами. И той до сега спа, обаче сега дойде време да го благословим. Айде, сега ще се помолим. Тя искаш ли да се помолим за теб? Боже, ето наистина заставаме пред Тебе. Да, нека да се изправим всички, да. И да запазим малко тишина. Знам, че обичате да... Ние се молим наистина за благословение на малкия Сами. И не направо са го кръстили Самуил. И когато наистина малкият Самуилчо трябваше да го представят в храма за благословение, те извършиха закона, който трябваше да се изпълни. Един 3-годишен юнец, който трябваше да бъде заколен и така да отиде в храма и да бъде представен пред Бога. И тогава наистина майката се зарадва и каза, че ние с бащата на това дете го представяме като жертва пред Бога. И всъщност тогава пък свещеника каза и се помоли, тази жертва, която направихте пред Господа, Той я прие, но нека Бог да ви благослови и да имате в изобилие. И ние видяхме, че по-късно наистина това семейство беше благословено с още 3 сина и 2 дъщери. Така че ние се молим за тази жертва, която правят Манчо и Сиса пред Бога с малкия Сами. Нека да бъдат благословени и домът им да бъде благословен Пекрат. Амин. Това благословение, което има чрез него, да благослови майката, да благослови бащата, да благослови каките, да благослови и батката. Амин! Така че той наистина е благословение за Господа. Боже, ето аз ти благодаря, че можем да застанем тук на това място и да благословим малкия Сами в името на Исус. Знам, Господи, че той се нуждае от благословение. Затова ние го представяме пред Тебе. И наистина казваме, нашия Сами е благословен от Тебе. Той е наистина Твое дете и ние се молим и за неговите родители, както наистина родителите на малкия Самуилчо го представяха пред Тебе, така и родителите на нашия Сами го представят пред Тебе. Но нека наистина те да бъдат благословени, да имат мъдрост и откровение и това, което наистина трябва да го научат, нека да го научат, за да може, когато порасне, да бъде истинския Самуил, който наистина беше за благословение на Израел. Моля те, Боже, наистина нашия Сами да бъде за благословение на нашата църква, да бъде за благословение на българския народ и когато порасне, наистина да бъде като истинския Самуил, който наистина помагаше на Израел, който се молеше за Израел и когато наистина Бог го благославяше, той изповядваше. До тука ни помогна Господ. Така че, Боже, ние се молим за името му, защото наистина Самуилчо означава попросен от Господа. Амин. Той наистина е дар от Господа. Той наистина е наше благословение. Така че ние ти благодарим, ние ти величаем за този подарък, който си ни го дал. Но и тази жертва, която правим, ние го даваме в Твоите ръце и знаем, че ще получим много по-голямо благословение от това, което си ни го дал до сега, до този момент. Слава да бъде на Твоето име. И аз знам, о Боже, че един ден Самуилчо наистина ще бъде Самуил. Той сега е Сами, той сега е Самуилчо, но ще дойде време да бъде Самуил, който наистина ще ръководи правилно семейството си, ще бъде участник в църквата ни
и наистина чрез него Бог ще върши знамения и чудеса. Слава да бъде на Твоите име, Боже. Благодаря Ти. Амен. Амен. Сами. Пастори, да не забравим другото бебенце. Имаме още нещо, да? Сега пастора ще се помоли за тях или пастора или някой друг, който да ги благословим? Чакай, Силвия, за Ай, първо да благословим бебенце. Ами къде е бащата? Без бащата не благославяме. Господи, както преди малко четахме от Божието Слово, Ти казваш, оставете децата да дойдат при мене. Ето Боже, ние ги представяме с вяра пред Теб и искаме наистина да бъдем като тези деца, които са новородени. И Ти казваш наистина да искаме и да търсим Твоето наистина мляко, духовно мляко, като новородени младенци. Моля Те, Боже, наистина този новороден младенец да бъде благословен от Тебе. Моля Те, Боже, наистина той, защото пристигна на тази земя с молитви и пост, за да може всичко да мине благополучно. И ние Ти благодарим, че благополучно беше раждането му и благополучно пое първия си дъх и благополучно видя наистина белия свят. Боже, благодарим Ти за това семейство, че Ти ни го подари. И както Валя и Жоро са се молили за своята наистина дъщеря и за своята снаха, така Те молим наистина, тя ми е както снаха, така и дъщеря. Боже, наистина, ние се молихме за това бебенце и виждаме резултата на нашите молитви. Така и наистина сега Те молим да го благословиш. И ние наистина не кръщаваме малки деца, но ние ги представяме пред Бога и ние се молим за тях и ние наистина казваме наистина Божиите ангели да дойдат в това семейство, да бъдат задна и предна стража на този малкия Григор и наистина този Григор да радва семейството. Те се радват, но нека наистина да бъде благословен от Тебе, о Боже. И молим Те сега и за родителите да им даде здраве, да им даде сили, да им даде мъдрост, как да го възпитават и наистина нека да бъде възпитан в Твоя път. И нека наистина църквата Ти да расте, да има дечица, да има бебета, да има наистина по-големи, да има тинейджери, да има младежи. Моля Те за Григор, наистина той да бъде наистина част от нашето семейство. Нека да бъде наистина част от нашата църква. Нека един ден, заедно когато дойдем на небето, да бъдем заедно с него и с родителите му и с целия им дом. Амин. Знам, Господи, че за Тебе няма нищо невъзможно и това, което можем да направим, е да благославяме в името на Исус. Така че ние го благославяме в името на Отца и Сина и Святия Дух и го представяме с вяра пред Тебе, Ти да го пазиш, Ти да го закрилиш и Ти да се грижиш за него. Слава, вечна слава на Тебе, Боже. Халелуя. Амен. Амин. Я да видите ти голямото, то с мен е бачура. Браво. Да ги благословим от името на рождение на имаме и двамата рождени в една и съща дата. Аз съм малък, нищо, че изглеждам голям. И Силвито имаше, ама тя и няма. Утре. Благодарим Ти, святи Отче, благодарим Ти, Господи Боже. Ето, Татко Небесен, ние всички се съгласяваме, Господи, сега в Твоето присъствие, Боже, и на този прекрасен празник. Ето, подкрепяме, Господи Боже, сега и нашите роденици, които бяха през изминалата седмица, Господи. Молиме Те, Боже, на първо място, Господи Боже, Ти да царуваш в техния живот, да бъдеш, Господи Боже, техния учител, техния утешител, святи души, да ги водиш, Господи, в Твоя път. Никога, Господи Боже, да не се отдалечават от Тебе, но повече и повече да се приближават към Тебе. Моля Те, Господи, да изливаш духа си в мощ и да имат дарби, Господи Боже, с които да Ти прославят, с които да Ти служат, Господи Боже. Моля Ти да благословиш Дара, Господи, в нейната младост, Господи, в нейните взаимоотношения, в нейната професия, във всяко едно нещо, Господи, в служението и пред Тебе. Да употребяваш, Господи Боже, да бъде наистина сол и светлина и да бъде, Господи Боже, истинска Твоя дъщеря. Халелуя, както си я поставил.
Молиме Те, Господи, и за брат ни Гошо Боже. Ето и него, Боже, да употребяваш на Божията нива с дарбите, които си му дал, с всичко, Господи, което е в сърцето му, Боже, да Ти служи, Господи Боже. Пази го, Господи, грижи се за здравето му. Нека нищо да не се лишава в дома му. Нека Гошо с Валя, като мъж и жена, да бъдат благословени семейство, които се радват на внуци, на правнуци и целият им род и дом да бъде благословен и да служат на Тебе, Боже. Благодариме Ти, Татко, за всичко. Ето ставаме в Твоите ръце, в нашите прекрасни брати и сестри. Халелуя! В името на Исус Те помолихме. Амин! Този празничен ден, Бог подари. Този празничен ден, бъди благословен. Този празничен ден, от Бог подарен. Този празничен ден, бъди благословен. Бог да те опази, с лицето си те досияе. Желаем да ти покажем милостив небесен, да ти даде. Желаем ти, Бог да те опази, с лицето си те досияе. Желаем да ти покажем милостив небесен, да ти даде. Аз не мислих да скромна. Нека тръгнем да там след един инцидент. Ти писа ли? Така се прави, така се прави. Няма само малко да Ами тортата вече време за тортата и после ще се чуваме. Сами! Не, той много не послуша. Обаче сега ще стана